Драга наставничка често ме поменува и ме учи да ги надминуваме на съгласованието со разговор, обедуване и помируване. Моите родители са загрижени, кога настануват конфликти помежду мене, моите другачи ме съветуват да не се караме и детам Соня. Айде заедно сите ние деца да другаруваме и видни да не се караме, за да нашето детство не помине безгрешно само с хубави спомени.